Господин Недев, какво можем да кажем за новата хеликоптерна площадка, която се появи близо до брега на Дунав? На кого е тя? От кога е така направена? Това ли е официалната площадка? Площадката, която е изградена в близост до болница Канев на Кейовата стена на река Дунав, е временна площадка. Тя е за кацане на хеликоптери при спешни случаи. Тази площадка ще се ползва, докато бъдат изградени такива площадки от двете университетски болници, Канев и Медик. Как се стигна до решението? Има ли необходимост от такава временна? Решението е взето на държавно ниво. В Русе има такава изградена площадка. Както разбрахте вчера, имаше нужда да бъде транспортирано лице до друго лечебно заведение в град София. Беше необходимо да се използва бързо средство за предвиждане. Така че изграждането на временната площадка ще помогне на жителите, гости на град Русе и на региона при всякакви случаи да се стига бързо до други точки на страната. Тя е лицензирана или предстои лицензирана? Предстои да бъде направена направен оглед и да получи временен лиценз. Това как е време? Не мога да ви отговоря, защото друг извършва самия процес. Това, което се изискаше от община Русе, е да предоставим място. Съответно, ние го маркирахме, осветихме, има и видеонаблюдение, има и път, по който може да се стигне, така че това са минималните изисквания, които ние сме изпълнили на този етап. Една ще е времената. Да, една ще бъде времената площадка.